Здравейте хора, аз съм Ивомир 2014 и от бая време не сме снимали и днеска реших да снимам как играя Clash Royale, но някъде към 10-15 минутки ще снимам, понеже имам и друга работа, т.е. 10 часа си лягам, и така се влизаме. Да ви покажа дека ми, да ми кажете какво му има, какво. Аз даже станах 9-та арена. Те тук някой един ще спечеля. И хора, ето го дека. Кажете дали е добър и пишете в коментарите дали е добър. И също пишете, ако някъде има някаква друга грешка при те, които сега аз ще покажа дали може да сложа. Ето, гледайте. И така хора, хайде да почваме да играем на Clash Royale. Така, по-слаб нас не са падна. Добре, сад емоджи, окей. Не знам защо. Или едни от тези тролищите. Не знам просто. Давай, брат. Човека ми плаче. Има по-добри герои от мен. Братленце, спрем се. Подиграш, братле. Искам гоблин барел. Ате. Брат, той не се прави са, да ми се подигра. Лайтинг. Макуин. Аре, братле, стига. Какъв ти е проблема? Мале, брат, виж големия играч на Clash Royale, човека. Ако фризна. Не, само да оставя една минута и почвам, братле. Почвам! С Бога, с майка си. Чакаме. 3, 2, 1. Шоутайм. Ето тук, брат. Мастера на спаменето. Или май ще трябва по-спамерски да се взема. Тук е така, ги предпазвам. Замръзвам. Да, и тук определено губя. Братле, спри! Брат, разбрах ми та! Аз губя, нали? Яко! Да, аз не съм се отказвам. Ставам го да би. Брат, сега ако имах някой на 15 бомбоклад на 15, братле, горкия. Те сега ще взема най-спамерските. Най-спамерските. Тежката им, горкичката им. Те сега. Слушай това.
това. Ще сложа и Skeleton Army. И той е Witch или... Той и другото... Къде? Е това. Много добре. Ма, сякаш да имам един танк. Аре, да имам два за случай. Да имам. Ето сега е по-добре. Сега да почваме и да почнем тежко да го спамим. Така. Брат, пуснах един айс голем. Мале. Тежко начукаем ти. Така бе. О, някакъв кредър. Чакай, пускам. Армито. Армия. Ах, твоята мамичка. Давайте. Атака. Тук се атакуваме. Ти сеш. Мале, братле. Малките. 10 секунди. Е, даже показвам. Сега да изчакаме. И тежката. О, тежката. О, шит. Него. Тежката. О, как ти живе? Ти са прави. Не. Ах, твоята мамичка. Аз му как е? Братленце, на всичко съм готов, братленце. Точно почекам твоята мамичка. Не! Не. Да, не трябва да спаме. О, хора, знаете, няма да играя на Clash Royale. Ще играя на Brawl Stars. Че съм ето тук го преместя. Така. Леко стана. Окей. Между другото, много яка песен са добавили към това. Чуйте сами. Те са ги върнали през преисторическата ера. Тия двамата са през преисторическата ера. Хора, ето ми и героите в Brawl Stars. Кажете ми дали на повечето съм сложил на тея, които съм сложил хайперите, дали съм ги сложил на добри герои. Пишете в коментарите.
и не забравяйте да лайкнете това видео и да се абонирате. Една година акаунт в YouTube и само 11 абоната. Общо 11. Само дето аз не мога всеки ден да снимам. И сега няма да играем баш с Едгар, ще играем с един от моите любими герои Стю. Ето камакети. Така, 10 без 10, окей. Ай, ще пробвам баскетбол. Понеже баскетбол е хубав мап. Дават повечето пъти ви. О, не, има мек. Ай. О, не, Макс. О. Не. Маля, много съм забрал да игра Brawl Stars. Ох, твоята мамичка. Мале, как доджувам. Ни! Братле, сега се забелязах. О, shit, not good. О, не! Братле, моите играят като пълните... Да. Не, аз тук почвам. Малеко, ком сала. Ба, не. Оф. Под кучето, хора. Под кучето се им купе. Сега като гледам няма стане с това тичи. Ще взема един танк. Тоест демиш дилър, ама аз мисля, че е танк. Отблизо като стреля чистър. Баби. Хора, имам някъде към 3-4 минути, 5 най-много да ги сложим и ще трябва да приключвам това видео. Тай! Са. Ту са, е? Трикова там. И псу. Нали, много я. Иска би си гаджета и да. Страхотно. Сега това му. Сега така. Ще го почка. Мисля за да. Ага. Не. Ши. Не. О, ши. Ой. Да, о, добре. Мале, как се изплаших. Ще ми пускаш Мечо Гризли, бе. Мечо Гризли да ти помага. О, не. Да, мога да си признае, че Бобъл не е чак толкова. О, не. Спайн. Shit. Little. Мале, къв гол. Къв кош пукто направи. О, не. Също. Фъкнат сме. Горките, ние сме фъкнати. Не. А така е. Така се играе. Питкото like you. Мачкай, разтривай. Кабум. Sigma Face. Хора, последна играеш и наистина ще трябва да заспя.
Ах, твоята мамичка. Давай, братле, тая лоа по 2100 ли ми би, бе? Да, бе. Какво сега вървим? Сега подавам на това, защото кой тази шма. Чука, ела, така е, те пенгиньо. Они. О, само Kind regards. Surprise, motherfucker! Son of a... Oh, да бия! Братле! Та пръдна! Там са изсраваха. You have a strategy. Дай 3 секунди. Това е право най-добрата игра. Прекрасно. Обичам Brawl Stars. Пресна млека. Чак да изравняваш. И човека Хайра се среща да пусне Follow my lead. Suckers. Хора, ще свършва. Видеото свършва тук. И пак ви напомням, който гледа и иска да гледа, да се абонира, да лайкне това видео, да го сподели с приятел и това, което му казах, да коментира за Clash Royale и за Brawl Stars. И хора от мен, довиждане и лека нощ!